rare, like these diamonds that I wear. Gold lace, please you like no other. Heartbeat racing, I'ma put you through these. Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata o plomo. Pablo Escobar se le respeta, hijo de puta. I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the
6. И така, добър ден на младото семейство. Първият музикален поздрав много специално за сватбарите. Поздравяват най-красивите младоженци с пожелание да са живи и здрави и благословени от Бог. И първият поздрав много специално от сватбарката Милена за най-красивото младо семейство. 50 точки на оркестъра и още 100 за музика. Само една шукаре пеняки. И ек шукар паро. И аз съм вънка. Иде. Ръка. Чест да покана генерала, президента на сватбата Христо и неговата съпруга. Поздравявам всички свои гости и най-много поздравяват най-красивото младо семейство с пожелание да са живи и здрави младоженците и благословени от Бог. И още 100 точки на оркестъра Христо. Музикално желание, брате. Айде, бака! Туджане!
цялото струмен и за Христо. Опа, я за Христо. Христина, за най-готините сватбари, за Христо, и за Милена, за Христо, за Христо, за Христо, за Христо. Така, сега ако обича скъпата майка на болката Мариана да води хорото с най-красивото младо семейство от Мариана и цялото и семейство за най-красивите младоженци да бъдат живи и здрави 50 точки на оркестъра. Айде вам като Жане! И от Мариана най-вече за сватовете.
сватовете, най-много за младото семейство. Яша Банка! И гостове Тари София, Тари Бари София, Яша Филиповци. Така, скъпи приятели, скъпи гости, за мен е чест сега да поканя най-добрата баба Ана да заповяда да води хората с младото семейство. На музикално желание. От сватбарката само за водещата забава Ана и Таро Газда Пенела за най-добрата майка Дева Састичев Ди. Яша Таро Христо шампионо само Пенела Яша Медаяке. От Христо за най-добрата му майка и на много за младото семейство.